Здравейте хора, аз съм Солго от БГ и днеска мисля да... В смисъл не мисля, аз съм започнал да играм Майнкрафт. Направих басейн да ви спестя време, вижте отвътре какъв е. Глоустон намерих като... намерих обсидиан. И да. И ще се върна след малко. Така, върнах се. Завърнах се, бе. В този епизод мисля да си направя мазе. Така хубава къща без мазе. Малко тъпичко. Или пък може от тук. Значи, ето от тук. Даже да, и точно естествено. Нищо, ще го поставим пак. От тук може да има един тунел. Не, по-добре така си. Нищо, мазе ще направим от кабелстон. От кабелстон и глостон, извинете. Извинете много. Тъй. Още one picture. Правих чест за дърво, защото става пълна бъркотия в ето този. Всичко на едно върху друго. Между другото, мостон ще такова ми кабелстон. Каблестон. Тъй. Две ярен. Какво ще да си правя с две ярен? Да. Не, всъщност няма да правя мазе в този епизод. Сетих се нещо друго да направим. Обаче трябва да ми стъкла. Окей. Ще направя нещо като беседка такова. От листа да са. Една обратка. И... Така. Опа. Нещо ладно. Добре, защо лагите, бе? И това мисля да го сложа или тук, или тук. По-хубаво тук. Така. Така. Повече от мостстоун. Така. Така. Да падна. 38 мисля, че ще стигнат. Изкачване. Доста бавно се изкачва. Защо лагите? Така, хора. Така, ето тук. Да, едно. Тук едно. Така. Нека да започнем с мисията невъзможна. Така, още един. Така. Трябва да сложа кирка
резервна при това. Този епизод ми иска да направя и Campfire, който не знае кой е Campfire, ще му обясня когато почне да го правя. Но защо сега да наглавостта? Campfire е едно място, на което хората, на което се събират хора и значи печат си там всякакви неща. Печат просто там, си правят нещо като пикник, обаче мисля да е толкова с голямо. Така, нека да направим аз. Какво? Що сложих това? Къде? Така. Нека така. Нека да започваме. Стигнат. Така, това е готово. Не, отзад трябва да го довърша, но ще го довърша сутринта, когато се наспа. Чуди се на къде да го сложим. Опа. Ето така. Не. О, саплинг. Ето ще я колко порасте дърво, порасне, да аз порасте. Ето го, готово е нашето нещо. Но яко стана това оцеляване, тази къща е много добра. И сега кемфире, да видите за какво ви говоря. Обаче ми трябват още Stone Bricks. Я тея с тук. Така. 23 слаб.
Хей. Обаче този campfire да бъде ето тук. Не. Може би ето тук. Даже няма, може би, ами направо тук ще си бъде. Подаше отдолу. И още едно на тук. Така. Да, събрах един стак дърт. Тоест толкова дърт. Да видя колко стон. Вау, 800. Така. Да видим какво ще правим тук. Така, драма. Така, дами и господа. Я тук може да сяда преди. Не знам какво е стало. Окей, мисля, че няма да използвам всичко да изпека този стол. В смисъл, нали, камък. Обаче отстрани какво? Отстрани ще е кабелстон 100%. Така ето и кабелстон. Така, този campfire мисля, че стане як. Даже доста як, защото все пак се трудя доста за него. Отивам доста да пия дърт като 31. Къде е, бе? What? Изчезна? Изчезна кабелстон. Охо. Стига повече. Потруди се. Аз трябва да ходя да копам малко. 10 стон. Ще стигнат ли? Ще разберем следващия епизод. Да, стигат. Естествено, че стигат. В тези 3 стон, какво да ги праса? Така. Я да видя. Защо падна? В водата намокрих се. Имението so good. Имение so good. No comment просто. Така, да видим. По средата ще е campfire.
симетрично. Нищо може вместо campfire. Нещо такова. 4. Може огнище да направя всъщност. Знаете ли? Аз това ще направя. Да, няма що. Абе, нали трябваше тук да щупа, бе? Остана. Да, осогъж. Добра. Пач. Всъщност ми трябва фолин лент. Какво? Трябва ми недерак. Да. Айде, телепортвай се. Така. Окей. 2, 3, 4, 5, 6. Така. От 26. Ай, стига толкова. Да, яко стана. 4. Да. Яко стана. Хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да сте го харесали. Ако е така, искам да му дадете един лайк. Къде ми е Nostalgia Craft? Да видите някакъв текстуре пак. Така, както казвах в следващия епизод, може да правим виждате, с този текстчер пак е доста яко. Да. Виждате водата каква е.
Виждате, вау, това е много яко. Житото е пораснало. Не са пораснали. Защо мен ми се сториха, че са пораснали, бе? Еми... Та, както казвах, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да сте го харесали. Ако така, не забравяйте да го харесате. Аз бях Солго от БГ и в другия епизод ще видим какво ще правим. Може би да направим... Не знам, ще видим. И това беше всичко за този клип. Надявам се да сте го харесали. Ако така, дайте един лайк, коментирайте. И го казах за 100 пъти. И чао!